когато има агресия към вас. Знам, че се замисляте, аз ли съм причинител на агресията или агресорите са виновни. Знам, че се замисляте доколко правилно правите нещата и доколко сами не си предизвиквате тези ситуации в живота. Истината е, че когато имаме агресивен акт, конфликтен акт, а ние сме във време, в което ще виждаме все повече агресия, по една проста причина – хората не издържат. Живота стана труден, тежък, изключително стресов. Когато имате проблеми с агресивността около вас, трябва да се замислите доколко вие се закачате на тази агресивност. Доколко вие отреагирате трезво на тази агресивност и дали не сте също толкова агресивни или автоагресивни към агресивността. Всеки ключ му трябва ключалка. И когато вие виждате агресията, но отреагирате с разум, отреагирате с нужното действие, без да влагате обратен агресивен импулс, без да влагате гняв и яд в действията си, без да се самосъжалявате, самонаказвате, самообвинявате с дни, тогава в най-голяма степен може да бъде обуздан агресивния импулс. Защо? Защото агресията търси друга агресия, за да може да живее. Или търси друго автоагресивно поведение, за да може да продължи да напада. Бъдете разумни, бъдете премерени, действайте според фактите. И най-вече без да давате воля на собствения си гняв, на чувството за несправедливост, на чувство, че не бива така, на чувството, че аз съм прав. Всичко, което проистича от нашето его и опит да управляваме тази действителност. А тя не ни принадлежи. Ние няма да започнем да управляваме сега. Тя не ни принадлежи. Тя е такава, каквато е. Мръсна, гадна, несправедлива, безлюбовна, с липса на достатъчно зрялост. Тя е такава, каквато е. Така че действайте с разум, действайте според фактите и не позволявайте нещата да ескалират. А те ескалират тогава, когато се намеси и вашето его и когато започне да иска не да оправи проблема, а да оправи света.